Ако името ви започва с буквата Б, значи сте извън играта. Ей, глупава синя котка, дай им още един шанс. Добре, глупава оранжева рибка, номер на въпроса. Коментирайте име на момиче, което започва с буквата Е. Не избирайте Ема. Аз ще избера Ема. Ако ти си избрал Ема, значи губиш. Аз те спасих. Сега, моля, спасете ме, като штракнете върху иконата с червен плюс вдясно. Добре, чухме те! Глупава, оранжева квадратна риба. Сега въпрос номер 2. Кое е третото лице, което се показва, когато щакнете върху споделяне и след това повече? Можете да запазите това видео за друг живот. Предполагам, че това е вашият брат или сестра. Добре, сега е мой ред. Глупава синя кръгла кота, спри да превземаш невероятното ми шоу. Въпрос номер 3. Изберете червен плод. Имате 5 секунди. Глупава жълта рибка, безполезна си. Ти, глупав кръгъл клоун, ти нямаш чувства. Така или иначе, ако си избрал ягода като свой плод, можеш да кликнеш върху бутона за запазване за друг живот. Добре, оранжево петно, съжалявам, че ви казах тези думи. Моля, извинете ме. Въпрос номер 4. Задръжте бутона за коментари и изберете емоджи. Имате 5 секунди. Прощам ти, дъвче. Ако сте избрали щастливото емоджи, трябва да следвате Jinxify.